Здравейте! В това кратко видео ще ви представя уреда Ventun, за какво служи и как се използва. Той е произведен от високотехнологичната компания Foherb, която работи от 2007 година за правителството на Китай. Аз лично бях в завода в Китай и лично наблюдавах процеса. Този уред е сертифициран в Азия, също така разполага и с европейски сертификат. Поради тази причина той може да се предлага за ползване в домашни условия в цяла Европа. Какви са противопоказанията на уреда? Не може да се ползва от деца под 10 години, 2 часа преди ползване е забранена алкохола, хора с метални импланти не могат да го ползват, независимо къде са в тялото. Това е единственият уред, който топи в цералната мазнина. Той излъчва инфрачервени лъчи, топлинни вълни, които стимулират акупунктурните точки на ходилата. Той раздвижва 3 основни неща в нашето тяло, а именно за да сме здрави е важно лимфата, кръвта и меридианите да са в абсолютно добри параметри. На първо място той раздвижва лимфата чрез температурата от 39,5, отвътре навън загрява тялото и по този начин се раздвижва лимфата, за да може тя съответно да изхвърли токсините. На второ място раздвижва кръвта, кръвообращението. Ако има някакви сгъстявания в кръвта, те се коригират. На трето място раздвижва самите меридиани, енергетиката в нашето тяло. При 39,5 се убиват вируси, бактерии, паразити, туморни клетки, усилва имунитета, изважда водата от тялото, която се задържа, ненужната вода. Също така помага за болки в ставите, повишава енергетиката и либидото. Важно е, преди да седнете на уреда, да си подготвите половин литър вода. 100-200 грама преди започване на процедурата изпивате, по време на процедурата продължавате да пиете и съответно 100-200 грама след процедурата доизпивате. Това е важен момент. Така, как работи самият уред? Ето една кратка инструкция. Важно е да бъдете на удобно място, където да си сложите уреда пред себе си, така че той да бъде в положение, в което когато стъпите на него с ходилата, да имате този ъгъл на краката. Важно е вие да не си слагате ръцете тук, да не затваряте веригата, а ръцете ви да бъдат отстрани. Можете с едната ръка да проверявате температурата около глезените и нагоре. Какво е усещането? Усещането е в зависимост от вашето състояние, здравословно състояние, започва едно затопляне около глезените и то се качва нагоре по краката. След малко ще покажа как пускаме степените, но е добре да започнете като първа процедура 3-4 степен. На всеки 10 минутки да увеличите, може до 6-7, максимум 10 степен. Комфортната зона е важно да нямате силно парене или стягане в мускулатурата. Това е предела на степента. Тя може да е 4, може да е 7, зависи от вашето състояние. Отбелязвам, че 45 минути на този уред са равни на 3 часа активна тренировка. Толкова килокалории изразходвате. Съответно, как се използва той? Използваме този гел, който е контактен гел. Така. Важно е в тази цялата широчина на тялото, отзад и отпред, вие да се намажете с гела.
по този начин, както и съответно на гърба. След което се увивате с фолио. По този начин. Така. Окей. Съответно, предварително сте включили този кабел, захранващия в контакта. Ето тук. Колана сте го сложили предварително на стола. От тази страна е добре да бъде кабела към колана. Ето тук в тази част включвате буксата. След което сядате на стола и слагате контактен гел на ходилата. Така. Така. Съответно, си включвате ето от тук уреда. След което слагате колана на кръста, така че отзад добре да слезе на вашия кръст. Ето тази част. И тук закопчавате. Така че вече при това положение може да се навеждате надолу. Първият бутон, който пускате, е за колана. Зелено, по-слаба степен или жълто, по-силна степен. В областта на колана вие ще чувствате затопляне по-късно. Важно е да отбележа, че хора с инсулти, инфаркти или нерегулирано кръвно също не могат да ползват уреда. Така, ето това бутонче, след което пускаме червена или синя светлина. В случая синята светлина убива гъбичките около в областта на краката. Пускаме плазмата, при която имаме ионно почистване на въздуха. След което натискаме това бутонче, с което активираме вече съответно излъчването към стъпалата и започваме. Тук е важно да пазите краката да не се допират до уреда. Затова е важен този ъгъл, за да не се преплъзват напред. И увеличаваме степените от тук. Ето в момента 4-та степен. Изчакваме 5-7 минутки. Усещаме леко затопляне тук в ходилата. Може да пипаме с едната ръка, не с двете, не затваряме веригата, само с едната ръка. На 10-15 минута е нормално да усещате тези 39,5 като парене леко и някаква рязка граница от топлата кожа и как тя охладнява, което означава, че до това ниво ви е раздвижена лимфата. Има хора, които се грижат добре за здравето си, рехабилитатори, които при сядането на ниска степен дори усещат топлината над коленете. Имахме случай на един известен рехабилитатор, цялото му тяло се затопли, което означава, че лимфата му е прекрасно раздвижена, както и кръвообращението. След 10 на 15 минутки може да увеличите на 5-та, дори на 6-та степен и да усещате дали имат болки или парене. Може да има и мръвучкане. Ако усещате на петите някакво парене, означава, че не сте сложили достатъчно гел, може да спрете уреда и пак да продължите. Когато тук температурата, когато времето тайма стигне, да кажем, едни 5 или 2 минутки, отново натискате тайм и може да увеличите с 10 или 15 минути, така че общото време да стане 45 минутки. Също е важно да знаете, че по време на използването може леко да ви се преспи и да измалеете. След ползването час-два може да чувствате умора
Както казах, той е равен на много активна тренировка, но 3-4 до 5 часа след това ползване рязко може да се повиши вашата енергия, което е нормално и препоръчително е да се ползва сутрин, за да може да използвате повишената енергия през деня, по възможност. Също така, водата. Преди, по време и след процедурата, около половин литър вода е важно да изпиете. Това мога да кажа за този уникален уред и да си го ползвате със здраве. Може да се облегнете назад спокойно по време на процедурата. Успех с ползването!